И здравейте хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Калина и в днешното видео искам да ви кажа нещо важно. В това видео искам да ви кажа, че ще виждате малко по-рядко лицето ми в шорцовете. А тук по-често ще виждате как разказвам кратки истории, докато играя Roblox. С моята най-добра приятелка Никол ще качваме нашите лица по-често в по-дългите видеоклипове. С Никол сме ви подготвили много интересни видеа. Подобни видеа ще качваме и в нейния канал, ще оставя линк в описанието за него. Също така в нашите два канала може да очаквате да играем двете заедно. Нещо като дуел. Има още нещо, което трябва да кажа. Много ще съм благодарна, ако напишете долу в коментарите дали поредицата ви харесва и дали искате да продължа с нея. Също така, можете да напишете някаква ваша история или измислена история долу в коментарите и аз ще я разкажа тук в видеото, разбира се, ако искате. Благодаря ви, че останахте и до последната секунда на видеото. Не забравяйте да пишете долу в коментарите дали искате да продължа с тази поредица. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало и дайте палец нагоре. Също така не забравяйте да се абонирате и за канала на моята най-добра приятелка Никол. Много ще съм ви благодарна, ако го направите. Това беше от мен. Чао!